приятели! Днес ще покажа как ще готвя салата с моркови и ябълка и кашкавалена баничка. Какво чакаме? Нека да започваме! Здравейте, приятели! Днес ще направя моя специалитет. Казва се кашкавалена баница. Тя е във формата на квадрат. Към нея правя, ето я, сега ще ви покажа, вижте. Преди малко я опеках. Тя е във формата на квадрат. После опеках и яйчица. И сега правя салатата, докато изстинат. Изсипвам. Нарязах 2 моркова на рендето и една половинка ябълка пак на рендето. Изсипвам ги и го бъркаме. Така. Измиваме си ръцете и взимаме лимон. Взимаме сол и си го слагаме на ръката. Трябва да сложите ето толкова сол. Достатъчно е за салатата, която ще отива на тези. Така. Така, след като го разбъркахме, виждате какво италианско е и го отваряме и сипваме много малко. Много малко. Колкото да има. Така. След това, като направихме салата, ще сложим и малко зехтин. След това го прибираме. Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моето ястие, което го направих преди малко. Което е кашкавалена баничка с сладко от боровинки, яйца, аранжирана, да. Яйца и за окраса ябълка. Сега ще минем по